Темата Казахстан продължаваме и с коментар в студиото, но с акцент върху икономическото развитие на страната и състоянието на бизнеса там. При нас е доцент Паскал Желев, заместник декан на факултета по международна икономика и политика в УНСС. Доцент Желев е участвал в програмата Топ менеджмент на Министерството на образованието и науката на Казахстан като заместник ректор в Казаурдинския държавен университет през 2019 година. Здравейте! Благодаря, че сте с нас. Какъв тип е икономиката на Казахстан и с какви темпове се развива в последните години? Първо да кажем, че казахстанската икономика е най-голямата и най-силно развитата икономика в региона на Централна Азия. Има геостратегическо разположение, свързваща динамично развиващите се Китай и Южна Азия с Русия и Европа. Като тип икономика, икономиката на Казахстан е отворена. Тя е пазарна икономика, призната от Европейския съюз като такава още от 2000-та година. По степен на икономическо развитие, тя попада в една група с България, страните с средно-високи доходи на глава от населението. Имаше очаквания до 2030 година, ако икономическия напредък продължи по същия начин, Казахстан да се присъедини дори към развитите икономики. Сега тези протести, които се проявиха в страната и размириците, ще спънат ли това развитие? Такава беше и стратегията на Казахстан до 2030 година да бъде сред 50-те най-развити страни в света. Протестите отразяват дълго натрупани проблеми в икономиката. Всъщност Казахстан попадна в капана на средните доходи. Той се характеризира, това е една богата на природни ресурси икономика, която обаче трудно излиза извън тях. Т.е. тя е силно зависима. Основен проблем на тази икономика е слабата и диверсифицираност, тъй като тя изключително зависи от въглеводородите. Да, кои са водещите сектори в страната, които формират голямата част от брутния вътрешен продукт? В секторен план услугите са с най-висок дял, с около 55%. Селското стопанство има дял около 5%, останалото е за индустрията, като тук обаче водещи дела не на преработващата промишленост, което е характерно за индустриално развитите страни, а именно на добивната промишленост, именно на петрола и газа. Петрол и газ са в основата, поне на приходите на държавата от износ, но за къде се изнасят тези ресурси основно? Кои са търговските партньори? Основният търговски партньор като цяло е Европейският съюз с над 40% от износа на Казахстан е насочен към страните от Европейския съюз, но по отделни страни първи търговски партньор е Китай. Като за миналата година делът на Китай в износа на Казахстан е 19%, следва Италия с 14%, на трето място е Русия с 10%. Има ли България установени добри икономически връзки с Казахстан? Традиционно отношенията ни се развиват на положителна основа и са интензивни, но за съжаление ние не присъстваме сред водещите нито експортни, нито импортни пазари на Казахстан по отношение на дела в износа на Казахстан. Ние вземаме едва 0,4%. Много по-малък е делът на Казахстан пък в нашия износ. От тази гледна точка има неизползван потенциал. Потенциал в кои сфери? Къде може България да присъства в казахстанската икономика, пък и обратно? Това, което ние изнасяме към Казахстан, това са редица машини и съоръжения, електрически машини, фармацевтични продукти, които традиционно на бившия пазар на постсъветските страни имаме добри традиции. Маслодайните продукти също, козметика, парфюмерия. Да поговорим и за урана. Казахстан е най-големият производител на уран в света. Каква е ролята му в икономиката на страната? Да, уранът е сред водещите експортни продукти на Казахстан. И като цяло редкоземните елементи заемат около 5% от износа на Казахстан. Казахстан има най-голям дял в световният износ на уран. За миналата година те са изнесли уран на стойност над 1,7 милиарда долара, което означава дял от 56% от световният износ. И държавната компания КАЗ Атомпром е най-голямата уранодобивна компания в света. Така казано и статистически изглежда, че страната се развива добре, че е богата държава, но какво е благосъстоянието на населението и на бизнеса?
богата на природни ресурси наистина, но в икономиката знаем, в икономическата теория, проклятието на природните ресурси и трудността, които страните изпитват, разчитайки задвижвайки икономическото си развитие основно върху такъв тип продукти, които са податливи силно на измененията на световните цени. Това са продукти, които не създават, това са обикновено капитало-интензивни производства, в които няма, т.е. твърде много работни места, не създават твърде много работни места, не създават прави обратни връзки към останалата част от икономиката. Съответно, това не е устойчив гръбнак за икономическо развитие. Казахстан дълги години се опитва да диверсифицира своята икономика. Има различни стратегии, но за съжаление за сега неуспешни. По отношение на икономическото благосъстояние, интересни са тук данните за икономическото неравенство, нещо, което е проблем не само на Казахстана, въобще в световната икономика, глобализацията всъщност задвижва това икономическо неравенство. Тук интересно е да направим паралел с България. Коефициентът Джини, който много често се използва за измерване на икономическото неравенство, в Казахстан всъщност се оказва, че е на по-ниско равнище, отколкото в България. За изминалата година той е 27,8, със сравнение в България на 41, т.е. в България икономическото неравенство е много по-силно изразено, отколкото в Казахстан. От статии и анализи, които прочетох, ставаше ясно, че по-богатите на природни ресурси региони в Казахстан са тези, които са с по-добро благосостояние. От гледна точка на заплати и изобщо как го усеща населението, по-бедните райони на природни ресурси пък всъщност, разбира се, са по-бедни и от гледна точка на домакинствата, като разликите бяха в няколко пъти. Мисля, че около 5 пъти между най-богатия и най-бедния район. Прави ли се нещо в икономическата политика на страната, за да се решат тези проблеми? Точно така. Един от основните проблеми на Казахстан, между впрочем и на България, това е териториалната кохезия, социално-икономическото неравенство в регионален план. Има много съществени различия, много съществени различия между двата основни града и всички останали, както и в София и всички останали областни градове в България. Това е проблем, който трудно се разрешава. Политиката е насочена към създаването на условия за регионално развитие, но това е един дългосрочен процес и е трудно постижим. Да чуем още някои коментари по тази тема. След кризата Казахстан ще е по-дълбоко интегриран с Русия. Това прогнозира доцент Артем Данков от Томския държавен университет и член на Руския съвет за международни отношения в предаването в развитие. Протестите в Казахстан са както социални, така и политически, казва той. Важно е мнението на Китай за конфликта в бившата Съветска република, коментира Данков. Да видим акцент от разговора. Преди няколко години Казахстан беше една от най-успешните економики и в политическо отношение страна в постсъветското пространство. Но сега вече виждаме как колко е трудно да се запази този успех и политически, и економически. Защото ако сравним Казахстан с други страни от Централна Азия, ще стигнем до очевидния извод, че това е бил добър пример за политическо и социално модернизиране в постсоветското пространство. Но на второ място трябва да се каже, че има много политически и социални групи, които бяха напълно изключени от политическия процес, от социалния живот, от економическия просперитет. И това, което можем да видим, е защо казахстанското правителство трябваше да поиска за чужди мироопазващи сили от Русия и други страни от постсъветското пространство, за да запази ситуацията под контрол в страната. Защото слабостта на полицейските сили, на политическата система и най
най-важното е, че ние не можем да видим центъра на политическата опозиция. Доцент Желев, стана въпрос за търговските връзки на Казахстан и това, че Европейския съюз е ключов търговски партньор. Но да поговорим и за икономическите зависимости. Какви са те при Казахстан, най-вече с съседните Русия и Китай, пък и с другата суперсила, Съединените щати? Да, Казахстан се опитва да балансира в своите външно-економическа и външно-политически отношения между тези три големи сили, които са пък основни инвеститори в Казахстан. Също така съседните Русия и Китай имат водещо значение както в износа, така и в вноса, където пък Русия е водеща с над една трета от вноса в Казахстан. Съответно Русия и Казахстан са, Казахстан е основният партньор на Русия в Евразийският икономически съюз, регионалната общност, създадена през 2015 година. Очаквате ли протестите и размириците в страната да са дали тласък на някакви дългосрочни промени или след отшумяването им бързо ще се върнем към старото нормално? Тези протести сигурно ще предизвикат някакви промени в политиката на страната. Това е изявлението на Токаев, да се преразпределя богатството по един по-справедлив начин, тъй като този икономически модел, зависим на природните ресурси, доведе до силна поляризация и всъщност неговото заявление е да се създаде такъв обществен фонд за народа на Казахстан, в който големи компании да правят отчисления. Тоест, очакваме промени, свързани с повишаване на социално-икономическото благосъстояние на населението. Защо всъщност се стигна до поскъпването на пропан-бутана, което беше основният повод да се видят тези протести? Да, пропан-бутана, това е една реформа, замислена от преди няколко години, която влезе в сила в началото на тази година. Тя беше свързана с премахването на държавно установеният таван на цените на пропан-бутана, което целеше всъщност да гарантира устойчивост на доставките, тъй като богатата на този ресурс страна, всъщност компаниите, които оперират в нея, предпочитаха да изнасят този ресурс, тъй като световната цена е по-висока, което водеше до хроничен недостиг на местния пазар. Това беше целта и на реформата. Тя обаче имаше обратен ефект, тъй като доведе до двойно скачане на цената на пропан-бутана, едно гориво, което се използва в голяма част от населението на Казахстан използва при своите автомобили, предвид високия скок на цената и това засегна именно най-уязвимите слоеве от обществото. Това предизвика и това недоволство. Какви са личните ви впечатления от прекараното време в Казахстан? Колко месеца сте били там? Аз два пъти съм посещавал Казахстан. Първия път през 2019 година бях 7 месеца. През изминалата година, през ноември месец, също бях почти месец, само че в северната част на Казахстан. Така че имам впечатление и от Южен Казахстан, и от Северен Казахстан. Впечатлението ми е, че това е една спокойна, приятелски настроена страна с един много гостоприемен народ, много близък по менталитет на българския. Студентите как са в Казахстан? Студентите са както насякъде. Имаме и ученолюбиви, и по-малко ученолюбиви. В регионалните вузове проблем в Казахстан е знанието на английски език и политиката на Министерство на образованието е именно да се интернационализират регионалните вузове, като се канят чуждестранни преподаватели. Програмата Булашак пък създава възможност за казахските студенти да осъществяват средносрочен престой в чужбина. В УНСС и като цяло в България имаме доста много такива студенти от Казахстан, които осъществяват обмен. Популярни ли са специалностите, свързани с международния бизнес, международната икономика, отношения? В региона, в който не бяха толкова популярни, предвид характеристиките, икономическият профил, но като цяло в страната, да.
това са актуални специалности. И още един акцент от Казахстан. Стана много популярна страна в последните две години, след като Китай изгони криптоминьорите си. Голяма част от тях се пренесоха в Казахстан. До там, че тя е втора по дял на така нареченото копаене на биткоини в момента, след Съединените щати. Доколко този сектор ще се окаже ключов за страната в бъдеще? В бъдеще въпросът е малко... Всъщност бъдещето не е толкова сигурно, тъй като в Казахстан криптоминьорите бяха привлечени от ниската цена на електричеството, на енергията, но това се дължи най-вече на използването на въглища. Казахстан е една от най-богато снабдените с запаси от въглища страна в света. Това пък противоречи на целите на декарбонизация и на устойчиво развитие, които също Казахстан се опитва да следва. Затова бъдещето на този сектор в казахстанската икономика не е много сигурно в дългосрочен план. Много ви благодаря за този коментар. Аз благодаря. Доцент Паскал Желев от УНСС с коментар за икономиката на Казахстан след протестите в страната, икономическото развитие, благосъстоянието на бизнеса и домакинствата.